гледахме кой как се подготвя, защото това е едно голямо училище за тях да стоят и да гледат отзад кой как Боряна. Един все още мога да кажа млад един голям състезател. изпит за всички тях. Да, и много коментирахме и говорихме, както и с Неви, разбира се, защото това е едно огромно напрежение. Колкото и да са подготвени, вълнението, напрежението, адреналинът изморява, нарушава спокойствието на състезателите и виждате, че и най-големите състезатели допускат грешки. И след невероятното представяне на Катрин Тасева в финалите на отделните уреди, с огромно нетърпение очакваме в Арена Армеец да се появят и гимнастичките от ансамблите. Нашите златни момичета в многобой от вчера ще играят с четвърти стартов номер в съчетанието с обръчи и бухалки. Да коментирате финала на нашите момичета на 5 топки. Допуснаха много груба грешка. Точно с министър Кралев това коментирахме, че те вчера направиха едно много силно състезание, изтощително психически, на всяка цена да се изиграят съчетанията и да ги покажат. И съчетания, които тук бих искала да кажа на нашите зрители, са много трудни. Нашите момичета имат най-сложните композиции. Без значение каква оценка виждате, че се вдига на трудност. Не винаги се успява да се виждате. Контестация подадахме, която не се уважи. Това не е фатално, не е страшно. Аз предпочитам нашите момичета не да подават контестация, да играят без грешка. Разбира се, те нямат европейско първенство. Тяхният голям старт е световното първенство. Ние миналата година успяхме да вземем квота за Олимпийските игри в Рио. Дишаме по-спокойно с тях тази година. Напрежението малко повече ще бъде при индивидуалното. Но независимо от това, така тяхното самочувствие вече е на едно много добро ниво. Натрупаха доста опит тези. Това вече е трета година. И разбира се, категорично за всички специалисти, любители, треньори, специалисти, съдии. Българският отбор е най-силният отбор в света. Ансамбълът ни много зрелище, много силен, както вие казахте. В момента наблюдаваме германски ансамбъл на 3 обръча и 2 чифта бухалки, а нашите момичета от ансамбъла играят безумно красиви композиции, новите, сътворени от Весела Димитрова. Композициите ни са с най-висока трудност и с много ярка артистичност. До световното първенство в Баку през месец септември, както казахте, има още време много и със сигурност те ще изглеждат още по-сигурни и убедителни в изиграването си. Ще бъде още по-вълнуващо. След излизането на Ели Бинева заради контузията, която беше, Ели Бинева беше един от стожерите, мога така да се изразя, в отбора. Състезател, който даваше много сила и хъсна момичетата. Влезе Ерика Зафирова, която Ерика мене лично не ме изненада, защото аз много добре я познавам от индивидуалното и знам каква психическа устойчивост има и че от състезателите, които залата, състезанието не и влияе в отрицателен смисъл, но всички са много възхитени, самите момичета и Весела, и Михайла, от това как тя стартира сезона, внесе едно спокойствие в момичетата и как независимо, че е дебютантка. Всички момичета, един синхрон, стабилен синхрон. Изключително включване, да. Аз споменахте, че може би ще направи Весела Димитрова промяна, някакви корекции, само в едното състезание. Аз първо ще ми позволите да кажа няколко думи за Весела Димитрова. Това е един изключителен треньор, изключителен творец, изключителен човек. Един човек и треньор, влюбен в професията си, той личи от всякъде. За нея абсолютно нищо няма значение, освен това композицията да е такава, че тя да я хареса. Тя много трудно харесва нещо. Винаги намира недостатък, винаги иска да променя, да го прави още по-добро и още по-добро и още по-добро. Винаги се съмнява дали това е най-доброто. Тя е един категоричен максималист. Взискателна, с страхотна фантазия да допълна. Тя е с невероятна фантазия и откакто е треньор, всяко нейно съчетание е шедьовър. Това не е мое мнение само. Това е мнение на всички специалисти в света. Весела е едно
невероятно богатство за българската художествена гимнастика и аз се гордея много, че тя е наш треньор. Тя беше състезател при мен, когато приключи спортната си кариера и започна треньорската си кариера в клуб Илиана преди някъде 18 години. След това стана треньор в Швейцария, направи от Швейцария медалистки на световни купи, което беше просто 2700 за Германия, което е една добра оценка. Добра оценка за германския ансамбъл. Да. Битката за квотите тази година, за ансамблите, тези, които не са квалифицирани, ще бъде много тежка. И ще бъде наистина едно много, много тежко и трудно състезание в Баку. И за индивидуално, и за ансамбъл, защото има много силни отбори, много добре подготвени отбори и се готвят на много високо ниво и амбициите са им големи. Сега излиза ансамбъла на Русия. Това не е титулярния състав на Русия. Това не е титулярния състав на Русия. Втори състав, това е втория състав. Клубния ансамбъл на Санкт-Петербург. Втори състав на Русия. Това е един много така добре подготвен отбор. В никакъв случай не е на нивото на най-силните. Абсолютно. Но е един изключително добре подготвен отбор с талантливи гимнастички, което не е нищо ново за руски отбор. Те винаги са... И така вчера имах възможност да им гледам съчетанията. Изключително приятни, красиви съчетания. Да, това, което наблюдавахте при ансамблите тези 3 дни, какво така се отличи за вас? Какво ви хареса най-много? Не защото съм българка и защото съм президент на нашата федерация. България се отличава категорично от всички други отбори. Категорично. Много силно и добро впечатление ми прави отборът на Япония, който е с много добра програма, много силна програма. Също така и Беларус, които допускат грешки, но като композиции така са заложени сложни елементи. Украйна, да не забравя. Украйна с много силни съчетания. Сега тук ги няма първият отбор на Русия. Първият отбор на Русия традиционно залага на много трудни елементи в D1 и D2. Това е оценката за изпълнение с цяло. Те са много талантливи гимнастички и оттам трупат много високи точки при оценката за трудност. Разбира се, и в D3 и D4, където е работата с уред, имат много високи стойности. Така, Италия, които също традиционно са едни от най-силните отбори в ансамблите и са едни от нашите конкуренти последните 10 години. Тази година така аз очаквах повече от тях. Добри съчетания, в никакъв случай съчетанията не са леки, но наистина очаквах едни по-интересни композиции. Ще ви кажа, че има много интересни композиции на Узбекистан, например, на държави, които нямат традиции в ансамбловите съчетания, а на последните световни купи в Песаро и тук, както и в някои от международните турнири, които имах възможността да гледам, виждам държави и отбори, които сериозно, ето едни американки, които тук взеха участие в финала с топките, които никога не, така много рядко, не никога, но нямам спомен да са участвали на финали на състезание от такъв ранг. Се класираха и показват едно много добро развитие. Така че моите прогнози, че този спорт го очаква единствено и само развитие нагоре. Което е прекрасно. Още по-мащабен ще стане. Това е спорт, който носи изключително много наслада. Спорт, който има музика, танц, който с музиката и танца ние дори се доближаваме до изкуството. В същото време таланта на гимнастичката, физическите качества. Ако преди много години, когато е създаден този спорт, първите гимнастички изключително много са наблягали на уреда. После
към 80-те години, времето на най-великата наша треньорка Анешка Робева, с безкрайните български световни шампионки, отбори, индивидуалистки и така нататък, се налагаше гимнастиката, модата на хореографията. Сега, мога да кажа, това е едно трето поколение световна художествена гимнастика, където има 3 компонента на еднакво ниво. Това са физическите качества, оценката D1 и D2. Това е работата с уреда, т.е. това включва първото и второто поколение световна художествена гимнастика, работата с уреда и оценката за изпълнение, която включва оценката и за артистичност. Т.е. тази гимнастика, която наблюдаваме в момента, е за мен е така, никога не съм си представила, че може да има такова развитие. И тук ще ви припомня Диляна Георгиева, нашата световна шампионка от миналото, когато дойде на световното първенство тук с всички световни шампионки, които бях поканила, и седна, и гледа, и седнахме двете. И тя вика: Боже, Иляна, каква е тая гимнастика? И направо се държеше за главата. Вика: аз не мога да си представя как играят това нещо. И ръкопляскаше на всички. Вика: те са уникални, уникална гимнастика. Тенденцията е все по-голямо шоу да става. Ами, наистина тенденцията. Още повече, че изкуство и красота. Мори Ватанабе, президентът на ФИК е така с големи амбиции за промени само в посока по-добро и много държи на оценката на артистичност, на трудност, на всичко. Той държи и трите компонента да бъдат така достатъчно значими за развитието на художествената гимнастика, за което само мога да кажа адмирация. Сега наблюдаваме ансамбъла на Финландия. Оценката на руския ансамбъл е от 21,900. Русия за сега е на първо място в финала. Ами да, изиграха добре съчетанието си. Едно много приятно съчетание. Ето Финландия, например, които участват в финал, показват едно много добро развитие последната година. Това също е една голяма изненада за специалистите и за мен, разбира се. Но редовно участват на световните клуби и едно престижно класиране правят. Да, това е голямо постижение да участват на финала. А гледайки композицията на Финландия, ще подгрея вече зрителите. Ще кажа, че след това изпълнение излиза българския ансамбъл, нашите златните момичета в многобоя от вчера. Така е. Да кажем за тяхното смесено съчетание. Те ще играят след броени минути смесеното съчетание с обръчи и бухалки, което по музика от саундтрака на най-великия шоумен. Едно невероятно шоу правят нашите момичета. Ами те си правят истинско шоу, наистина. Надявам се да подлудат в най-добрия смисъл на думата, в кавички го казвам, и взриват публиката. Наистина го правят. Да успеят да изиграят това невероятно сложно и трудно съчетание, съчетано с такава артистичност, такова шоу. Истината и ще бъда съвсем откровенна, че това, което прави Весела Димитрова и това, което показва този ансамбъл, няма аналог в историята на художествената гимнастика. Тук няма аналог. Че аранжиментите на музиката за нашите гради се прави от композитора Димитър Гетов, който е от 2011 година в екипа, във вашия екип. Точно така, Димитър Гетов е композиторът, който работи отдавна с нас. Композиторът Георги Андреев също така, както и Евгений Димитров, майстора са другите две имена, които творят, имат участие в изграждането на съчетанията. Така, точно така е. Ами това допълва думите, които казах, че така наистина съм се опитала да създам един много голям екип, който всеки да е на мястото си и всеки да бъде полезен, защото художествената гимнастика, това, което виждаме с тези красиви момичета, изпълнявайки с такава лекота и красота нещата си, всъщност седи един огромен екип, много труд, много усилия и така. Очакваме оценката на Финландия и затаяваме дъх в очакване на нашите блестящи момичета.
Арена Армеец е пълна, препълнена и след малко цялата публика ще стане на крака. Да, красивата Арена Армеец. Тук да използвам случая да благодаря на всички, които помагат за това, на Министерството на спорта, на министър Кралев, на Национална спортна база, за които бяха плътно до нас през всичкото това време, на всички, които наистина, на нашите спонсори, иначе нямаше да видите този крайен, красив, завършен продукт, ако не бяха всичките те. Кметът на София Йорданка Фандъкова, която ни е голям приятел, патрон, която винаги е до нас. И разбира се, не на последно, а може би на първо място, огромната подкрепа на министър-председателя на България Бойко Борисов, който пръв протегна ръка на художествената гимнастика, намери спонсор а сега да затаиме дъх, защото ансамбъла на България излиза на килима да представи своето съчетание с обръчи и бухалки. Симона Дянкова, Лаура Траут, Мадлена Радоканова, Стефани Кирякова, Ерика Зафирова. Успех, момичета! Арена Армеец е просто невероятно. Публиката е на крака. Хайде, кралици мои. Успех! Ladies and gents, this is the moment you've waited for. Been searching in the dark, your tracks open through the floor. Right, I will be up forever. I don't want to touch it out right now. You see me, you run with me, and I can touch you. How I could touch you, I want you to keep in. To go with cotton gravy. So much percentage of the show that I've been taking. Turn up, you want a piece of all the action. We can shake and make it happen. I thought in the morning this morning, Стефани Кирякова, Ерика Зафирова. Винаги се прославявам, когато наблюдавам нашите момичета. Браво, момичета! Браво! Публиката аплодира. Браво! Нашите диаманти. Наистина са диаманти. Така ще трябва да не се поддаваме на еуфорията на публиката и на това настроение, което създават. Допуснаха така допуснаха грешка в началото на съчетанието. Имаше един неточен уред. След това на Риска, една от състезателките, не успя да се направи Риска. Успя да го изиграе така, че да направи минимална грешката.
Тоест максимално добре да отиграе грешката. Да се надяваме все пак, че ще вземат добра оценка. Госпожо Рана, как ги мобилизирахте след първото съчетание в финала с топки? Как ги мобилизирахте? Какво им казахте? Как ги успокоихте? Ами, предполагам, че не. Това не е фатално, защото в художествената гимнастика някакси състезателките знаят, че многобоя е най-важният медал и след като спечелиха вчера многобоя, това наистина беше така една много изтощително психически за тях състезание. Те нормално е днеска да са малко по-спокойни. Не мисля в никакъв случай, че са загубили концентрация. Напротив, но пак казвам, съчетанието е много сложно. Весело изисква много артистичност в това съчетание. Трябва хем да са концентрирани, хем да са много артистични, хем всичко да се направи както трябва. Така че 24,50 за нашите момичета. Просто много са силни. Какво да кажа? Силни сме, уважаеми зрители. Наистина такъв отбор не сме, не знам. Всички отбори, които сме имали, световни шампиони, големи състезатели, са били силни за своето време, но този отбор прави, наистина пише една невероятна история. Българският ансамбъл побежда в класирането в финала с обръчи и бухалки. 24,50 е оценката за нашите граци. Прекрасна визия говоря за нашите момичета, прекрасна визия с новите трика. Те блестят с играта си на килима, блестят и със своите трика. За визията на гимнастичките огромна роля има дизайнерката Росица Савчева. Тя шие ефектните костюми на нашите граци. Ами знаете ли, триката, прическата, грима са нещо много специално за всяка гимнастичка по художествена гимнастика, за всеки отбор и това е една така голяма страст на всички. Всеки се стреми визията, външния вид да бъде максимално подходящ за стила на съчетанието, изобщо за музиката. Така че мисля, че България преди 2 години беше обявена в един от международните форуми за отборът, ансамбълът ни и триката на българските индивидуалистки. Бяха обявени за най-стилните трика на световното първенство в Песаро. Така че, да, Роси изключително труд полага и много се грижи за... Ето тук Беларус са един от силните отбори, нашите претенденти допуснат сериозна грешка. Така че това също е така много важно. Момичетата участват в избора на своите трика, на цвета на триката, на модела на триката, треньорите също, но се допитваме така и до професионалисти в тази област, за да бъдем стилни, красиви и така да се харесваме на нашите... Вие сте живият пример за стил и за елегантност. Благодаря ви. Важно е момичетата да са стилни и красиви и мисля, че го постигаме. Наблюдаваме ансамбъла на Беларус. Така, понеже сме към края на предаването, така бих искала да след малко ще предстои награждаването. Наистина да благодаря на всички, които взеха участие в организацията на това уникално преживяване, Световната купа по художествена гимнастика. Отзвукът за тази Световна купа е огромен в целия свят. Габриела Мюлер от Мексико вчера каза, че в страшно много, казва, в 4 континента се наблюдава Световната купа и няма какво правите. Това е уникално нещо за спорта. Габриела Мюлер, адвокатен лектор на Световната спортна федерация. Тук поканихте и госпожа Каролайн Кън, технически делегат от Международната федерация. Международни Желимов, член на изпълкома към ФИГ и президент на комисията за състезания към ФИГ. Да, той е най-сериозният ни гост, който с огромно удоволствие гледа Световната купа. Тук е мястото да кажа, че е целият технически комитет, разбира се, с символа на българската художествена гимнастика Мария Гигова. Да използвам случая да кажа, че тази жена страшно много дължиме на Мария Гигова и така за нейния юбилей, когато се замисляхме как да го празнуваме, стигнах до извода, че всъщност Мария Гигова е
единствената българка в художествената гимнастика, която и присъства във всички поколения златни момичета. Това е 69-та година, когато тя е световен шампион, края на 60-те години, когато нашето поколение беше златните момичета световни шампионки, тя беше член на техническия комитет на ФИК и президент на Българска федерация по художествена гимнастика. И сега третото поколение златни момичета, тя отново е член на техническия комитет. Някак си съдбата е избрала тя да бъде наистина символа на българската художествена гимнастика. Една жена, на която страшно много дължим. Много уважаваната от всички нас, Мария Гигова. Един много фин човек. Изключително фин човек, изключително деликатен човек. Един човек, който безкрайно много уважават навън, особено структурите в ФИК. Изобщо мисля, че българската художествена гимнастика, вече споменах Нешка Робева, Мария Гигова, Мария Петрова, българската художествена гимнастика, аз съм щастлива, че все още те са живи и здрави, работят, помагат и че българската художествена гимнастика продължава едни невероятни традиции, които сме имали в Имаме вече много силни съдии. Даниела Велчева, главен съдия на Световната купа. Филипа Филипова. Фантастични съдии. Кристияна Тодорова вече навлезна ударно в това поприще. Прекрасните обичани отборът, златните момичета. И сега невероятният отбор на Япония, който наистина е много атрактивен, силен. Красивото и хубаво нещо от всичкото това, което правиме, и това, че след успехите, които имат нашите момичета и световните купи, които организирахме, световното първенство, напливат в залите, колегите от клубовете страшно много се радват и споделят с мене, че има огромен наплив в залите, че малките момиченца искат да бъдат златни момичета, че искат да тренират художествена гимнастика. Това може би е така най-голямата награда на огромния труд и на всичко това, което правим, защото в крайна сметка се оказва, че всичките тези победи, всичкото това има и социален ефект. А това всъщност е най-важното нещо за една държава. Много са децата, които искат да тренират художествена гимнастика. Много се радвам за това. Много съм щастлива, че идоли на младото поколение, на младите хора с златните момичета. Това са момичета, които работят къртовски. Момичета, които представляват държавата си в целия свят. За тях моралът, имиджът е труд, достоинство, жертва в името на голямата цел. Това е най-красивото нещо. И се гордея, че успяхме да го постигнем и да бъдем гордостта на нацията. Българската публика, нацията ни обожава все повече и повече тези златни момичета. Това, което мога да кажа, че всичко, което зависи от мене, ще продължавам да го правя в името на художествената гимнастика. Аз казах, непрекъснато ме питат, Иляна, как го правиш, как се случват. Ще ви кажа как го правя. Какво значи да си президент според мен? Президент значи да слугуваш, да бъдеш слуга на спорта си, слуга на идеята. Спортистите, гимнастичките или спортистите, в която и да е федерация, да бъдат най-добрите в света, защото България е осъдена да има силни спортисти и това го знаем от миналото. На мен това слугуване ми доставя огромно удоволствие. Не съм работохолик, просто страшно много обичам това, което правя. Искам то да бъде най-доброто, да дам най-доброто от себе си, за да могат тези, които го получават, също да бъдат най-добрите. Вярно е, че много изисквам, но и много давам. И за това някак си се получи да имаме един невероятен екип, една невероятна атмосфера. Всеки помага на другия, всеки знае за какво е в залата. Естествено, йерархията се спазва, защото трябва да се спазва, за да има успех, но тази йерархия се гради на
основата на уважението, на любовта, и мисля, че именно в това е успех, и може би всичкото това сега го виждате като краен продукт, тази красота. Наистина съм така развълнувана, щастлива и най-успешният български спорт в последните години. Да, много, много съм щастлива, наистина така се развълнувах. Ансамбъла на Япония видяхме, очаквахме оценката, бронзовите медалисти в многобоя. Много приятната изненада. И отбор, който със сигурност ще разчита на много силно класиране в Токио. Правите съвместни лагери, гостувате много често в Япония. Да, ние сключихме 4 годишен договор в Мораяма. 23,600 за Япония. За сега води състава на България, следвано този на Япония, Русия на третото място. А сега ще проследим изпълнението на украинския ансамбъл. Последната година така украински отбор в ансамбъл, те нямаха такива традиции в ансамбъл, но показват изключително израстване и направиха много силни класирания. Спечелиха в Украйна, играха много силно в Песаро. Изобщо показват една много сериозна подготовка, много силни композиции. Наистина са и много силни, трудни композиции. Те са едни от фаворитите за медалистите на световното първенство и на Олимпийските игри. Красиви украинки. Красиви момичета с невероятни физически данни. За рускоговорящите държави Русия, Украйна, Беларус, селекцията, когато правят националните си отбори, се гради основно на физическите данни, визията на гимнастичките. Те са винаги много впечатляващи и така атрактивни и всички много ги харесват. При нас как е ситуацията, положението с селекцията? Ние имаме изградени правила, които спазваме, следваме и правиме селекция според правилника, който сме направили в началото на годината. Разбира се, при нас селекцията, все пак България е с много сериозни традиции в този спорт и знаеме коя е основата на художествената гимнастика. Какво трябва да представлява гимнастичката по художествена гимнастика. Разбира се, при нас това също е едно от основните неща, но ние разчитаме изключително много и на талантливи гимнастички по отношение с уреда, артистичността и смея да твърда, че българските отбори също са едни от най-красивите, атрактивни отбори, както и индивидуалните ни гимнастички. На международния турнир София Къп, който се проведе миналата седмица, миналият уикенд, видяхме едни прекрасни млади момичета, девойки, Татяна Воложанина и не само. Едни чудесни деца видяхме на Международният турнир в София беше изключително силен, с много силна конкуренция. Видяхме едно много голямо израстване при девойките. И в тази връзка ще ви кажа, че тази година получихме всички федерации писмо от Наталия Кузмина, която изпрати писмо, в което искаше да уведоми, че за първи път в историята на гимнастиката световното първенство, което ще се състои за първа година девойки в Москва, в Москва юли месец. Красиви момичета. Украински отбор. Има рекорден брой участнички, ансамбли и индивидуалистки, които така подобряват рекорда при жените. Просто гимнастиката за девойките ни е на много високо ниво и е развита изключително много. Дори бих казала повече, отколкото при жените.
И тук е мястото да кажа, че това беше предложение на Българска федерация по художествена гимнастика на кръглата маса, която направи Мори Ватанабе на световното първенство в Песаро, на която трябваше най-успешните държави в този спорт да предлагат предложения за промени. И така, аз като представител на Българска федерация по художествена гимнастика България предложи да има световно първенство за девойки, което се прие още същата година и тази година вече ние ще можем да вземем участие в едно такова състезание, което е най-радостната новина за специалистите по художествена гимнастика. Така че пак ще кажем, благодаря, за което ще кажем, че художествената гимнастика световната художествена гимнастика набира страхотна скорост. Ето я двукратната световна шампионка Ирина Дирюгина. Имала съм честта и щастието да се състезавам заедно с нея. Фантастична гимнастичка беше. 24,100. Ами аз казах, за ансамбъла на Украйна. Не трябва да са недоволни. Публиката Украйна има много силно съчетание. Ако за нашата публика останала невидима нашата грешчица, България допусна грешка. Не грешчица, а грешка. Видяхме. И аз ви казах още в самото начало. Ето, тук се получават понякога недоразуменията между публиката и прави чест на Стефи, че успя толкова добре да отиграе грешката, че да не се види, но съдиите няма как да не я видят. Дори бих казала, много силна и висока оценка получи България. Поздравявам украинския отбор, защото наистина са силни и изиграха съчетанията си много добре. А сега да видим състава на Италия, последен в този финал. Да. Но отново имаме медал. При всички случаи ще имаме медал. Италянките ще покажат с какъв цвят ще е нашия медал. Да кажа, че на финалите днес съдийстват неутрални съдии, което означава, че отборите, които участват в финалите, нямат съдия. Тоест няма нито италиански съдия, нито български, нито украински. Това са съдии на държави, които нямат участници в финалите. И това е много коректно. И това, което искам да кажа е, че съдийството с фрапантни и малки изключения, които не са система, показва също така сериозно подобряване в оценките и това коментират и споделят нашите треньори, когато се връщат от състезанията. Пък и самата аз наблюдавам какво се случва в последните години на световните първенства. И това пак се дължи на тази засилена конкуренция в света на художествената гимнастика. При всички случаи нашето съчетание е много по-силно, но, както казах, грешката, която допуснахме, може така да ни нареди малко по-назад на стълбичката. Изключително силно участие тук на Световната купа в София другият уикенд. Всички ще участват на Световната купа в Ташкент. Третата за сезона. Предстои четвърта след още една седмица. Тук в VIP-ложата в Арена Армеец има интересни гости. Току-що дойде и Кобрат Пулев. Димитър Бербатов пък е кавалер на Световната купа. За първи път няма талисман турнира. За първи път имаме талисман. Използвам случая да благодаря на Димитър Бербатов, който изключително се отзова на нашата покана. Толкова, каза Илияна вчера, беше толкова впечатлен, толкова развълнуван. Вика, не знам как издържате, как гледате, а тези момичета казва, толкова е вълнуващо. Аз за първи път съм тук. Каза ми, ще дойда и утре, ще гледам и наистина днес е тук от самото начало. С голям интерес наблюдава. Просто използвам случая да му благодаря, да изкажа своето възхищение на човекът и на футболистът Димитър Бербатов. Който застане зад вашата инициатива за възстановителния център. За възстановителния център със своята фундация.
Така че и на Кубрат Пулев, на всички, които дойдоха, така познати, любими лица на българите, които показаха изключително уважение и така подкрепа на българската художествена гимнастика. Благодаря им на всички, наистина. И понеже трябва да сляза долу, искам да ви благодаря и да благодаря на всички още веднъж, които са тук в залата, които дойдоха да подкрепят, на всички вас, които сте пред телевизионните екрани, и знам, че обичате истински нашите момичета, подкрепяте ги, не спирайте да ги подкрепяте, не спирайте да ни вярвате, пък дори и да правиме грешки, дори не винаги да можем да взимаме златните медали. Искам да знаете, че тези момичета и тези треньори дават най-доброто от себе си. Работят много, искат винаги много да ви зарадват и се надявам, че и в бъдеще ще го правиме. Благодаря ви, да са живи и здрави всички. Госпожо Раева, аз искам да ви благодаря за коментара, за това, че бяхте тук, за това, че предавате по великолепен начин вашата любов към художествената гимнастика, към българската публика, на треньорите, на гимнастичките. Благодаря ви. Благодаря. Сребърен медал за българския ансамбъл.